Здравейте на всички, аз съм Томис Перс с Go Gaming и добре дошли в The Joy of Creations Demo. Нека един коментар ми препоръча тази игра, за където благодаря, защото аз имам поредица на тази игра, която сте виждали. Така, утре ли бе? Знаете ли, направим накрая случайно да има агло? Къде едва ли? Така, не знам какво става в тази игра, нищо не знам. Ако е същата като в... Така, ако е същата като виждате всичко. Виждате всичко, трябва да има и звук. Има звук, окей. Ако е... Не знам, дано играта не е по-силна от мен, сега се надявам, защото нищо не съм тествал. Така че да, нека... Говоря бързо до микрофона, ако зачина играта е по-силна от мен да ме чувате. Нека да видим какво е това демо и за какво става въпрос. Нищо не знам, абсолютно нищо. Знам и другата The Joy of Creations, която истинската игра, която беше от Game Jolter беше сайтът. Бари хайпнал съм между другото. Нека се забъркаме, тук трябва да иска нещо. А да, окей. Това сме тук, бе. Ай, трябва... Search. Аха, ясно. Какво случва? I need to know more. Трябва да знам повече. Contemplate, observe. Извинете, не знам какво е contemplate. Не знам. A strange vision walking description. Поста. Insufficient. Dots against the void. Точки срещу void, какво беше назвам. The world turns for me. Светът се обръща за мен. Заради мен. A path. Път. Дестинация. Какво това разбирам ли бе? А това какво да ми повтори думите? Are you the edge? Way to find you. Начинът да намери. Път. Кво става тук е? Кво почва така е? What? What? Майко ми е! Ей, пичове! Не е забавно! Не е забавно! Майко ми, чати аз малко... Аз се обърках, защото това ми свети, микрофона ми светия. Бах ти майката. Пусто бе, къде съм бе? Помощ. Как са? Кво, това си ти бе? Не, сензитивито, къде имам мишката веднага. Мишката, искам мишката. Как се пуска тоя фенер, бе? Как се пуска фенер, бе? Кво е стоя тук, бе? Утропра, бе. Не разбирам помощ. Как се пуска фенера? Мо някой или нямам ток или какво става тук? Не знам, че не разбирам. Това е сега къв правил? Спера тока ли? Не ми предполагам, че трябва да... Не знам. Помощ.
Фенерчето така. Как се пуска фенера, брат? За какво ме тоя фенера? А. Мрънете напред, мрънете назад, мрънете наво, мрънете надясно. А фенера? Добре, за кой ме тоя фенера? Той не работи, е F. Я съм просто тук го пускал, окей, нека да почваме. Какво той игра, бе, брат? Очакви инструкции, това ма ва. Трябва правя. Утро правя. Maintain the light. Моля? Сега какво зарадя си фенер ли бе? Какво става в тази игра е? Смог съм убият. А къде е третата врата е? Тваря бе! Какво просто затвориш джама, брат? Не, нямам батерия. Това се отваря много страшно, бе. Нищо не разбираме, какво става? Мре, какво искат от мене? За какво работи тъпи фенера? Creator? I have what? Constructed this scenario just for you. Създател, направих този сценарий само за теб. Аз вярвам, че ти наричаш това игра в кавички. Dude should be familiar to you. Правата трябва да са познати за теб. Да спечелиш, намери мечката и я усрепи. Do this until the clock completes a full rotation. Направи първи това, докато часовникът не направи цяло... Докато не се стартира, нали? Full rotation. Цяло обиколка. Do not read the power go out. Едей, давай да свърши тока. Repair the flash right fuse when its light goes weak.
смени на фенерат бушона, когато стане слаб. Наред must be aimed at the bear's location. Фенерът трябва да бъде насочен към мечката локацията. Ако пропуснеш, you're free. Не знам какво. Ало би лачен обори. Се гледам, се те наблюдавам. Късмет. Не знам какво фали. Окей, фан, чайте малко на секунда. Значи тоя фенер, батерията е буклук на щата. Сходу като толкова сирена, бе. Добре, как да сме на бушона, бе? А какви сте градроби, бе? What? Може да го слово обратно? Трябва да постоянно намирам бушони ли, бе? Слава, значи като... Като видя мечката на камерата, трябва да отворя вратата и да му светна точно право в очите и да отцеля посоката му. Така го разбирам. Значи, щом сега нищо няма, няма какво правим, нали така? И батерията на шибане фанера е ужасно слава. Става тука, бе. Братко мой, това тази игра, бе, какво става, бе? Как проверявам дали има ток фенера? Айде ти, че, брат, нямам целен. Не знам. Какво правиш, бе? Взимай фенера, бе! Взимай чимичока тука някъде, бе! Остава, бе! Трябва да сменим бушона, май. Май е време да сменим бушона, а? Не бачка бушона! Бе, чакай, отива да сменим бушона, бе. Тво правиш, глупак? Смени бушона, бе! Умрех, нали? Умрех.
Replace the fresher fuse when its light goes weak. Окей. Добре, бе! Ей! Значи сега това, знам дали си го мина този епизод. Много време имам. Ова си имаше 15 минути. Е, дори 25. Да, благодаря, ай. Предполагай това, като стане оранжево, трябва да смина бушона. Най-вероятно така работи. Първо трябва да открием бушони. Няма бушони. Няма бушони. Къде няма бушони, бе? Няма бушони. Къде са бушоните, бе? Сериозно ли? Толкова много шкафа ли, бе, брат? Къде са бушоните, бе? Явам бушони, бе, брат. Бушон. Чай, че това дойде тук от ясно, май. Тук как се крие? Изчезва, изрод мръсен, гнусо изчадя пр... Това е много страшно, брат. Той се крие в камерите, тук на края, брат. Трябва да разгледаш всичко. Трябва да греш по-малко, защото бушона свършва. Защото тока фърчи. Не, не иска да продавам тъпи бушона, бе. Къде си, бе? Пак там, окей. Предполагам, че трябва да смием бушона веднага. Отворя, бе! Отваря шкафа, бе! Смием бушона, бе. Чезвай. Смей бушона, смей бушона! Изчезвай! Помощ! Не, бар, за какво някой ми каза, че тук е чупача на камери, бе? Не, брат, аз не знам, че чупача на камери е тук, бе! Make to do the risk. Я ми го... Всичко! Или нищо! Айде! Пак трябва да смеям бушона, бе. Не, не би трябва така да работи. Нали? Окей, не работи така, не работи така, чедай. Трябва да сменям горния бушон! Сериозно ли, бе? Отваряй долу бързо, бе, брат! Аре, брат, къде какво правиш, бе? Бушон. Бързо, че няма ток, бе, брат, няма ток. Горното. А, то хаби бушоните, сега камерата ми работи. Нали? Това няма да направи лойка. Да, прави лойка, окей. Това е той. Тука, от ляво. Се отпърса тайга.
После кой не ми чупат камерата само. Окей. Така. Какво почувства, бе? Почувай пак почувстваш, бе? Нека почувам почувстваш пак! Не, накрал съм! Това е последен шанс. Сега трябва да намеря Фреди на камерата, да му светна в мутрата нещастна. И... Няма го тук. Там е. Кой беше твор? Кой беше твор, брат? Един час ми тостава, брат, един час. Моя помощ. Някой беше там. Та камера за какво толкова зре? Не, никой не е там. Моля те, брат! Потра просто, бе! Кво трябва просто, бе? Ей го. Как но не. Не, няма нула, аз го минах! 6 часа, копията! Той не знам какво трябва да правя с него, обаче му отивам от свят към смутрата, брат. Мамка му. Ей, чакайте! Не, аз сям други бушони, бе! Не, аз нямам повече бушони. Брат, 6 часа, бе! Трябва да ти грем. Не, това че почна камери май. Не ми работи фенера. За какво ми работи фенера, бе? Не ми работи фенера, брат. Аре, бе! Не ми работи фенера, за какво няма батерия фенера, бе? Оле, това чупача кабели, не? Не, аз тръгвам си. Бис майката, не, нямаш право! Е, брат, 7 часа е, брат. Не, че, те не ми кажа, че аз трябва от 12? До 20 през дня стане, нали? Аре, брат, разпечеля, бе. Что?
Хора, благодаря, че гледате това видео. Няма го правя по-дълго, защото игра. Доста. Та игра е ужасна. Се получи инфаркт. Сега. Ако сте изгледали това видео, моля дайте съвет. Смисъл, аз не разбирам. Какво искат от мене? За какво тъпя фенер му свърши батерията? И къде мога да намеря повече мушони? Аз. Нека да, например, да потърсим. Няма повече места да мушони. Мога да... Вижте, аз мога да сменя бушоните, аз не разбирам. Не разбирам какво искам да. Това беше за видеото, иначе... Аз пък какво показвам, бе, брат? Това беше видеото, иначе... Не, няма повече бушони, аз... Не знам какво искам да. Ето, иди бушон. Тук нищо няма. Втори. Два бушона за сега. Тук има реднеш, нищо не е. Нищо. Три бушона, ето пак три бушона, няма повече. Как се зарежда фенера? Моя ако да ми обясни как се зарежда тъпя фенер. Не, нищо няма. Make the clock go round. Да, ви удили сте как крам, бе! Искате, където 12 часа да стане 20 на обяд, ви удили сте, бе! Абсурд, не. Не, това не възможно да се оцели толкова време. Така че да, хора, навъртвам са пром пак, обаче се е по-нататък, защото сега съм са... Защото сега... Дайте съвети, и това е, просто дайте съвети. Аз бях той ги спирали бахте с GoGaming Team, благодаря, че гледате това видео. The Joy of Creations, бахте напрегнат се направо, пълно психопашена. За следващия в някакво друго видео. Чао, чао и до нови срещи.